Скъпи приятели на театрална работилница с Фумато, в днешния епизод на подкаста "Как се рисува по въздуха" ни предстои да ви запознаем с една изключително интересна личност, силно отдадена и вградена в стила на театралната работилница. Той завършва специалност философия в Софийския университет Свети Климент Охридски и е режисура за драматичен театър в надвис Кръстю Сарафов в един от класовете на професор Иван Добчев. Познат е с множеството си постановки на националната сцена, но не само, които оставят трайен отпечатък в разбиранията за възможностите на театралния език. Името му се свързва с едни от най-емблематичните спектакли на сцената на Сфумато, като Сънят на Одисей и Квартет. Представяме ви Явор Гърдев. Здравей и много ти благодаря, че прие нашата покана. Здрасти. Много се радвам, че ме поканихте. Благодаря. Още в началото на нашия разговор ми се иска да те върна малко назад. Стана вече въпрос, че си завършил първо философия и след това режисура, нали така? Или бяха паралелно? Паралелно по-скоро, тъй като тогава се случи така, че в държавата настъпваха много големи промени и тия промени отвориха едни прозорци, ако така ги нарека, на повечето възможности, които сега вече не съществуват и преди това не съществуваха. Те съществуваха само в един много кратък такъв прозорец от време. И този прозорец всъщност се състоеше в това, че висшите учебни заведения тогава се опитаха нещо като вълна да направят на една бърза либерализация и да освободят и да използват това положение, за да изпробват неща. В този смисъл, от една страна се отвори възможността за експериментални класове. И първите експериментални класове бяха на Маргарита Младенова и Иван Добчев, всъщност един актьорски клас, който почна малко по-рано, една година или година и половина преди нас. И след това първия режисьорски клас на Иван Добчев. Но така или иначе това обучение преминаваше в взаимна работа, тъй като актьорите и режисьорите някакси работеха заедно. Освен тази възможност се откри една друга, която беше в университета, тъй като аз там влязох в резултат на това, че бях спечелил национална олимпиада по литература и националната олимпиада по философия в едната година и двете. И това ми даде възможност да се запиша в която искам от славянските филологии, но аз исках да уча философия. А от философската олимпиада още не можеше да се влезе директно в философия, трябваше да се държи изпит по история и така държах изпит по история и отидох да уча философия. Една година учих философия, но накрая на първата година разбрах, че това няма да ми е достатъчно като жизнена практика най-малкото. И тогава се отвори тази възможност с експерименталния клас по режисура, който беше на Иван Добчев и аз реших след първата година в университета да кандидатствам и там. И да се опитам, ако вляза, разбира се, не знаех дали ще вляза, да следвам и двете неща едновременно. И факта, че бях победил на Олимпиадата по философия, някак си ми даде тази възможност, след като влязох вече, без да се отказвам от едното или пък да уча задочно, да уча и двете специалности редовно. И аз реших, че това е по силите ми и започнах така да уча. И учих двете специалности редовно, дълго време. Тоест да разбирам, че някакси този завой към театъра е бил осъзнат за теб. Не е бил някакво стечение на обстоятелства. Но ни най-малко не. Всъщност аз много се колебаех преди това, защото аз се бях занимавал вече на любителско ниво, през цялото обучение в средното училище и в гимназията. Може би в университета, не знам, и включително и студентски театър. Първата година в един студентски театър бях студентина и даже и продължих малко след това. Преди това бях в един театър, който се нарича представителен драматичен състав на Дворец на пионерите. Тогава още имаше такова нещо. И доста снимах в телевизията като дете, водих предавания, в радиото водих предавания. Така че това е нещо, което аз много съзнателно от някъде, може би от трети клас нататък, въпреки че даже от детската градина съм си го искал. Въпросът е в това, че от четвърти клас много сериозно си ходих на театър, аз гледах всички театрални представления и така. В този смисъл знаех и друго нещо, в кой клас да кандидатствам, защото по това време имаше много важни такива представления, които се появиха за първи път в Народния театър, гранични. Две от тях бяха на Иван Добчев и Маргарита Младенова, Лоренцачо на Грети, Края на играта на Иван. Коко Азерян направи много важно за периода представление с Наум Шопов и така нататък. Тоест имаше един такъв обрат, нов повей, който обърна ситуацията и даде повече възможности за така самопредприето обучение. Нещо повече, ние след втората година минахме на индивидуален план и аз почнах да поставям фактически от трети курс, като всеки семестър комисията идваше да гледа представленията в театрите, където ги поставих, така че тогава нещата имаше една енергия на промяната, която задвижваше нещата по един по-бърз и по-синтетичен начин, така да кажа.
някак си беше възможен този синтез лесно. Той не, че сега е невъзможен, разбира се, също е възможен. Въпросът е, че тая енергия сега е въпрос малко повече на лична инициатива, може би. И на лична инициатива. Аз мога да кажа, че тогава вече бях доста самопредприет човек и нали си давах сметка какво мога да издържа, колко натоварване мога да понеса, колко ми е любопитството за да издържи или да не издържи и така. По какъв начин тези два процеса, защото силно са се допълвали един друг? Да. Обучението по философия, обучението по режисура. Как ти помагаха едно на друго? Не мога да кажа с някаква определеност как, но със сигурност знам, че да, защото аз по принцип разсъждавам така, че всичко, което се напластява в съзнанието, има отражение върху творческата работа, както и откритията на творческата работа имат отражение на това как човек мисли. В този смисъл те винаги са били взаимно партньорство за мен. Освен това съм интердисциплинарен човек и никога не слагам точни граници между факултетите. В този смисъл дали мога да прескоча от философска социологическа тематика или от социологическа в театрална тематика или нещо такова, тези преходи за мен са много лесни, защото аз нямам стопа на дефинираната специалност, а по-скоро се занимавам така с нещата, че понятията ми да се уеднаквят във всички сфери. Или как да кажа, да мога да боравя с понятията достатъчно добре и да мога да разбирам добре как едно понятие се видоизменя и предефинира в определена сфера, но да знам какво свързва всички тези понятия в едно също. Тоест, за мен това е много важен процес и той още тогава започна да се реализира и да се състои. В този смисъл аз дори много не се и занимавах с това следване от втората година нататък, тъй като се случи така, че нашия клас, от това, че няколко души бяха скъсани, други тръгнаха, отидоха си, някак си се разпадна. Ние сме на индивидуален план, т.е. нашето обучение стана индивидуално. И в този момент аз бях свободен вече да поставям. Това е от втори курс нататък, след втората година. Така че оттам нататък аз се занимавах предимно с поставяне в театри. Пътувахме заедно с мои колеги от експерименталния тогава актьорски клас вече завършили и правихме представления в Сливен, в Димитровград, в Ловеч и така нататък. И аз вече имах възможност практически да упражнявам професията си, като едновременно следвах и другите две специалности. И разбира се, там вече си правих много строг, наистина индивидуален план, кое мога да изуча сам, кога трябва да отида на определени лекции, какво те ще ми дадат, така че трябваше просто беше необходим такъв един план, за да бъде възможно всичко това. И с целият ресурс напред. Да, с целият ресурс напред. Даже преди това тогава имаше и друг фактор. Той се наричаше задължителна военна служба. Така че аз изкарах тези две образования. Чак тогава отидох. Даже преди това бях и в Германия на специализация в Академия Шлос Солитюд, преди да се върна и да отбия. Това бяха вече последните вълни на задължителна военна служба. Аз вече към края на своето следване бях направил няколко представления в различни театри в провинцията, в зад канала тук в София. Ние започнахме още след втори курс, заедно с Недялко Делчев, който тогава беше асистент на Иван Добчев. Той беше директор на Димитровградския театър и първото лято лятото на 94-та година, когато тък му бях завършил вече втората година режисура, ние поставихме заедно с него две кратки пиеси за края по Достоевски и Петрушевска. По кротката на Достоевски и по една кратка пиеса на Петрушевска, която се нарича изолиран бокс. И това беше, така да се каже, прощапулника ми. И след това веднага, същата година, 94-та, в Сливенския театър направих частите на нощта на Георги Тенев. Отново с Снежина Петрова, примерно от класа, който беше експериментален. Беше с нас Жана Рашева, също участваше в това представление. Това беше в Сливен. И след това направих с тях Слугините в Димитровград и Хасково, като копродукция. Слугините, между другото, по-късно се играе в Сфомат. После идва в същата продукция, да. Тя беше вече с Снежина, Жана и с Мариана Крумова, която дойде, гостува от Русенския театър тогава в Димитровградски. Там репетирахме. Така че ние имахме едни години, в които, сега си ги припомних, аз бях допреди седмица в Черна гора, където имах възможността в продължение на 2 месеца и нещо да репетирам в подобни условия. Тоест театъра беше изцяло на мое разположение. Можеше да се репетира, можех да ходя в него когато искам, можех ако нещо реша да правя, да отида и през нощта да вляза вътре, да видя как това да го изпробвам на сцената и така. И това си беше така период на ентусиазъм, който е много важен, защото в момента, в който имаш най-голямо желание да правиш театър, ти имаш възможност да го правиш 24 часа. Точно това си мислех сега, когато репетираш днес. Спомняш ли си за тези първоначални процеси? Нещо от тях зарежда ли те и до сега? Да. Разбира се, спомням си много добре. И те са...
е много характерно напластяване на паметта има, в което много от тези неща си спомням не просто добре, ами като че ли са се случили вчера. Други, които са случили по-късно, си спомням по-малко, защото не са били толкова интензивни като преживяване, за да оставят такъв вид отпечатък в паметта ми. След това бяха години, в които тия пътувания с приятели бяха начина на правене на театър, с Фичо, с Никола Романов, сценографа, ето виждам портрета на Дани Ляхова, вечна и памет. Пътувахме с тях в Ловеч, в Варна. Това беше някакъв такъв период на много интензивно изживяване на възможността да правиш театър, така че за мен беше много полезен. В същия този период има нещо много любопитно, като твое проявление също. Ти играеш и като актьор в някои представления. Например, в едно от емблематичните за Сфумато представления Покрив. Какво си спомняш от този процес, от призмата пък на актьора? Ами той беше някакси цялостно присъствие в средата, така че тая разлика дали съм бил в един процес като актьор или нещо като асистент, или съм го наблюдавал само или нещо такова, за мен са общо взето една цялост и едно или друго амплуа много не съм и различавал. Бил съм на фестивали, примерно с нашия клас, на които съм водил звука, да кажем, или нещо такова. Тоест всички роли в театъра ги усвояваш пътюм, така да се каже. И си спомням много добре, че този колективен тогава имаше един такъв колективен дух на трупата на Сфумато, защото Сфумато имаше по-голяма постоянна трупа. И този период на Покрив някакси се слива с следващите представления, които дойдоха. Те са Съня на Одисей за мен и Квартет, с представлението от античната програма тогава, Тирези Слепия, Антигона, от следващите програми. И ние, така да се каже, обитавахме театъра и постоянно бяхме в турнета в чужбина. Това пък съвпадна и с устройването на предишната сграда на театъра, с дарението от Франция, прожекторите, които всичко беше в процес на някакво устройство. Постоянен строеж, репетиции, пак строеж, нещо недопостроено, пък вече се играе в него. Така че всичко това се слива в едно, но... Целият процес вървеше като едно цяло. Пътуванията в Нанси. То се репетираше известно време тук, последната част от него се репетираше, понеже беше в копродукция с този фестивал в Нанси. Там, на място, така че ние репетирахме и във Франция, заедно пътувахме с едни автобуси дълго време. Това беше така в голяма степен колективно тяло. Истински колективен дух през цялото време. Да, направо бих казал колективно тяло. То си е нещо, което функционира като група дълго време и спомените ми от този период, те са свързани с така много интензивни преживявания именно в тая плоскост. И част от този процес беше, разбира се, Покрив. Там на мен ми се наложи по-късно аз да изляза от представлението, точно защото трябваше да замина за Германия. Тоест аз играх до 20-то представление, мисля, ако си спомням правилно. И тогава заминах и общо взето този период на първоначалната енергия на самото Сфумато, което е основано малко по-рано, края на 80-те години, но първата половина на 90-те беше така много интензивен период. Ме върнаха по-късно в него. Даже за известно време бях когато театър беше на Цар Освободител, бях и в режисьорската колегия на Сфумато. Тоест ние бяхме с Жоро Тенев заедно, бяхме назначени в театъра, известно време даже обитавахме едно пространство заедно с Грети Иван на Цар Освободител. Там беше като режисьорска стая, се наричаше май, доколкото си спомням и така. Тоест целият този период е период на напластяване на различни неща и в режисьорско и актьорско амплуа и в всякакво друго, в мислене за включително как ще се разтоварят камиони с прожектори, еди къде си, пренасяне на дарения на пейки за и така нататък. Неща, които са свързани с така периода на ентусиазъм. И в човешки план със сигурност. И в човешки план, разбира се, с много приятелства, с контакти с тогавашните актьори на трупата, които сега вече са в различни театри, но тогава, в този период, ние бяхме почти винаги на път заедно и това беше нещо като пътуваща трупа. Имаше много такива преживявания, свързани с пътувания по фестивали, с копродукционни проекти. Този международен контакт даваше ли една по-различна гледна точка на целия този процес? Да, разбира се. И не само в това отношение, то е включително в комуникациите, в връзките с други театри, с фестивали. Въобще Сфумато тогава беше много, може би най-мобилният български театър, особено когато става дума за турнета в чужбина. От този период със сигурност. И това отваряне към света всъщност предопредели и много тенденции, които по-късно някакси са в собствената ми работа са ми се отразявали.
Така че, да, това беше формиращ период не само за мен, за много хора от моето поколение, от първите класове, от следващите веднага. Но аз, моите спомени са от той именно най-първи импулс, първите експериментални класове. И след това, разбира се, аз познавам различните генерации актьори, но така изграждането и нашето формиране беше в този специален тесен период. Ти спомена Сънят на Одисей квартет, които всъщност са следващите твои режисьорски опити тук в Сфумато. Какво те провокира да се спреш точно на тези текстове, които те са по някакъв начин специфични? Сънят на Одисей е част от програма Митове. Да. Квартет пък е по пиесата на Хайнер Мюлер, която е вдъхновена пък от историята Опасни връзки. Да, те и двете всъщност са базирани на текстове на Мюлер. Единият е базиран на Филоктет, Съня на Одисей е базиран основно на Филоктет, на Мюлер, като към него имаше, разбира се, и други текстове, които са свързани с античността и с темата за Одисей. Там имаше стихове от Кирил Мерджански. В Съня на Одисей от неговата тогава излязла 97-ма, мисля, че излезе неговата стихосбирка Митът за Одисей в новата буколическа поезия. И също така имаше текстове на Георги Тенев, хорови текстове вътре, и на Бродски имаше текст. Това за Съня на Одисей. А малко по-късно квартет беше вече след като се върнах от тази специализация в Германия и как специализация да наречем, нещо като резиденция. И те двете са много различни като подход към театъра и като търсения. Там, разбира се, едно такова влечение към античността и възможността тя да бъде интерпретирана по нов начин оставаше в основата. И също така провокацията на текста на Мюлер в превод на Иван Станев тогава. Общо взето около това се въртеше интереса ми и аз не мога да кажа, че тогава съм бил достатъчно опитен режисьор, за да съзнавам всички измерения и възможности на тези текстове. Но пък беше важна среща, която много ме затрудни с такъв текст. Как да се направи в театър такъв текст. Тук има една определена резистентност срещу, в България имам предвид като цяло, срещу брехтовата традиция и постбрехтовите автори и въобще тая традиция, която се занимава с такъв специфичен ефект на отчуждението. Така че това беше правилното място за един такъв синтез. Опит хем да се върнеш към античността, което беше предмет на интереса ми и в класическата гимназия, пък и след това към класическата философия и това да се синтезира с театъра. Всичкото това се отрази на тия представления и произведе за мен някаква реалност, която се запечата, остана. Което със сигурност белязва и следващите ти процеси в последствие. Да, така е, да. В тях участват и много, ти спомена, ключовите имена всъщност в трупата по това време на Сфумато. Жорета Николова, Светлана Янчева, Снежина Петрова в Съня на Одисей, Владимир Пенев. Какво беше за теб тогава да работиш с тях, като те в този момент са вече по някакъв начин твърдени актьори, познати са като имена? Да. Аз тук пропуснах да кажа нещо, че в този миг имаше и също така имаше и още един фактор, че Сфумато преди да се премести на Цар Освободител беше в Народния театър. Горните зали на четвъртия етаж, като имаше представление и в сегашната зала Апостол Карамитев, която е в центъра, а също така и в зала Север. Примерно Грехът Златил и Грехът Куцър, си спомням, че бяха в зала Север, а пък други проекти по Чехов, да кажем, те бяха в сегашната зала Апостол Карамитев. Там репетирахме, имаше един процес, който също си спомням, от който не проистече спектакъл. Това е 100 години самота по Маркис. Но затова пък доста дълго репетирахме и се въртяхме около тази тематика също. Както и други неща, които са стояли като тема на театрално занятие и които са свързани с проби от страна на актьори, с наше присъствие и така нататък. Но този фактор е важен, защото същите актьорите, част от тях, поне със сигурност, играеха в представление на Народния театър. И доколкото Грета и Иван тогава бяха и режисьори и на Народния театър. И също там се случиха някои важни неща, които ами поддадоха някакви идеи за развитието на Народния театър. Тоест имаше обмен между естетиката на Сфумато и на Народния театър. Тя се реализираше в по-голям обем на голямата сцена долу или на камерна, а пък собствено си имаше представление горе на четвъртия етаж, така че това беше някаква към момента концептуално взаимодействие. Аз по своето обучение по режисура си го прекарах почти там в Народния театър и по-точно в частност на четвъртия етаж, там където бяха залите, които обитаваше Сфумато. Те взаимодействия, те родиха интересни проекти долу и аз съм така присъствал и на тези процеси, които бяха в Народния театър. Така че единственото място, на което не съм бил с Сфумато, то беше НДК, където всъщност е основан театъра, но след това вече в Народния, на Цар Освободител и тука, и в трите, така да се каже, имам някакъв период от спомените си, които са свързани с всеки един от тези периоди.
Това си е едно постоянно присъствие, което и до днес по някакъв начин се наслагва. Да, аз мисля, че хората от общо взето от тези класове, от кръга, който е около Сфумато, те някак си остават, особено този, в който аз присъствах, нали, той някак се едно общност, която се е пренесла във времето и тя си е тук и сега. Нали, няма нещо, което как беше в миналото, от време на време, ето срещаме се, тя е част от пейзажа моя. Този път те отвежда и към много следващи процеси, които поетапно изграждат твоята амплоа, така да кажем, на режисьор-провокатор и към актьора и към зрителя. Много значими процеси, част от които са на варненската сцена, например Пухения, първата му версия, Калигула, Крум, Марат Сад. Успоредно с това пък на Софийска сцена се появяват много заглавия, които са също любими на поколения зрители. Старицата от Калкута, Живот по 3. Да. Крал Лир, за което имаше и среща в Ялта Артрум скоро. Да. Как тези големи заглавия и автори, някои от тях класически, някои от тях съвременни, формираха твоята режисьорска призма, която продължава и днес да се развива със сигурност. Но какво те провокираше в тях да търсиш един съвременен прочит? Аз винаги съм се питал сам по какъв начин избирам текстовете, но има нещо, което е абсолютно недвусмислено и то ти дава да знаеш, че някакъв текст те интересува и искаш да правиш театър от него, което не мога да поставя само в рационалната сфера, не мога да поставя само и в ирационалната сфера. То е някакво тотално възприятие, което ти казва, това нещо комуникира с мен и аз искам да бъда проводник на неговата комуникация към други хора. Когато се получи такъв тип съвпадение, тогава, разбира се, си струва да се опита и всеки един от тези текстовете, например, стана дума за Пухиния. Пухин е едно представление, което стана биографично за участващите в него актьори, защото то имаше един много дълъг период на реализация, който е, може би, и рекорда всъщност в собствената ми кариера за най-дълго продължил спектакъл с един основен състав. Втория мисля, че Старицата от Калкута. Пухиния се игра поне 16 години или нещо такова. 16-17 години. Старицата от Калкута май 14 или нещо такова. Да. Общо взето много дълги периоди, които се превръщат в някакси спектакли спътници за хората, които играят. Те озряват биографично, играйки в тези представления, съзряват с тях и те продължават да бъдат предизвикателство. Но разбира се, първият вариант, този, който беше поставен в истински експериментална среда, където актьорите не виждаха публиката, защото всичко беше оградено. В една затворена среда. Да, той беше в затворена среда. Ние даже сме имали възможността и да го строим на тази сцена тук долу, на Сфумато, и то в оригиналния му вид, когато трябваше публиката да стои от всички страни. Въпросът е, че във Варна той беше направен специално за едно помещение, което имаше и система за освежаване на въздуха вътре, защото просто свърши кислорода на актьорите, които играха в тая камера. А тук нямаше как да има. Да, тук трябваше да отваряме в антракта вратата, за да влезе въздух и те бяха почти на края на кислорода. Аз си спомням като зрител Пухения, тъй като това е едно представление, на което аз влязох, просто ми го бяха препоръчали и аз влязох абсолютно неподготвен за това какво ще ми се случи. Просто не можех да се отлепя от седалката. 199 варианта или тук? В 199. Да. Дори в антракта аз просто не можех да мръдна. Да. То си е така, беше сериозно предприето представление и аз наистина много съжалявам, че трябваше да го адаптираме в конвенционална театрална среда, защото това все пак отнема част от експеримента на комуникацията и той беше свързан с това, че актьорите постигаха безусловно общуване по безусловен път, тъй като бяха обективно оградени от стени, които им пречеха на комуникацията. В този смисъл те не знаеха дали публиката е дори там, навън. Те не я виждаха просто. Когато е така, и този затворен свят предполага, че комуникацията вече е по-защитена най-малкото. Това е един буквално казано свят с 4 стени, свят с четвърта стена. И когато има възможност за такава четвърта стена, тогава ефектът не е просто визуален, а той е заложен, той отправя много сериозна провокация към самия начин на комуникиране и променя това комуникиране. От друга страна, публиката може много отблизко да наблюдава този процес, т.е. пък актьора може да бъде на 20 см от теб без да те усеща и ти да го изследваш през стъклото много близко. Така че това си беше вариант на спектакъла, за който аз истински съжалявам, че вече не беше възможно от един момент нататък. Както и разбира се експерименти, които бяха свързани с международна копродукция, като Марат Сад, където може би в най-голяма степен се оставих, така да се каже, да летя в безтегловност от гледна точка на драматургична структура. Там подхода към текста
текстът беше най-радикално интерпретативен. Но да, аз общо взето не мога да отделя естетиките, като да са те различни, съвсем различни естетики. Ето тази е напълно конвенционална естетика, пък тази е неконвенционална или нещо такова. По-скоро те са еволюиращи спрямо момента, спрямо жизнения път, който изминат към момента, спрямо това, което се променя в интереса ти. Моят интерес много се променя към различни неща. Аз не обичам да правя еднакви неща, не обичам да правя ремейк на едно и също нещо и така. Общо взето ми се движи напред. И това е характерно за тая професия, че тя става, освен твоя професионална биография, тя става история на живота ти, успоредно. Някакси човек има нещо като линия на живота. Когато съм репетирал това, когато съм репетирал това. Да. То беше покрай това, то беше покрай това. То беше когато пътувахме в Лайпциг със Съня на Одисей, то беше когато бяхме в Нанси с апокриф и така нататък. И тези спомени, те полагат някаква обща снимка на една действителност, която е не само твоята професионална действителност, а е част от живота ти. Тая част от живота ти обаче може да бъде исторически маркирана и като кариерно развитие или развитие на интерес. И когато това е в единство, тогава ти преживяваш историята на живота си по всякакъв начин. И рационализируем начин, и емоционален начин, и така смислов начин. Много интересно това, което казваш за връзката със средата. Аз си спомням преди около 10 години, може би вече, ти направи една нова версия на Квартет, която беше в НДК, която беше един нов прочит след края на света. Да. Какво те провокира в тази посока, да търсиш този нов език? Това е единствената пиеса, която съм правил 2 пъти. И то не за друго, защото преди време не можах да намеря ключ, който да ми се струва достатъчно адекватен на драматургията, а то е свързан с размяната на ролите между мъжа и жената в самото представление. В Квартет те бяха мултиплицирани тук в Сфумато. Тоест имаше много повече актьори. Докато в оригинала на текста се предполага, че играят 2 души. И тези 2 души разменят ролите си. Единия става другия. Така да се каже, сменяйки характерите, сменят и пол и... Имаха и свои аватари, които... И тогава ми се стори, че това нещо, което мога да направя през аватарите, е адекватен прочит и там може да се яви нещо в самата комуникация между двамата, което в предишното представление не можеше да стане. И поради предизвикателството на този вид възможност да ги виждаме актьорите, това е ефект на отчуждението много специфичен, да ги виждаме целите в сензори, да се движат по сцената и да играят нещо, а пък от тяхно име да задвижват образ, който от противоположния пол и е противоположния характер. Всъщност ми се стори, че е точно размяната, на която Мюлер има предвид. Та за това го направих по този начин. Това ме предизвика и то беше наистина по съвсем различен начин. Нямаше абсолютно нищо общо с предишното представление. То е било със сигурност трудно и чисто логистично, предполагам. Това беше невъзможно трудно. Защото хардуера, с който това нещо се прави, той не е предвиден за живо изпълнение, а за постпродукция в киното. Когато имаш нещо за постпродукция в киното, тогава самия процес на спиране е заложен вътре в него. Тоест ти можеш да направиш един кадър и да спреш, или да направиш 5 движения, да се придвижи аватара така и така, след което да спреш, да измислиш друг кадър, да го заснемеш по друг начин, вътре с тези 3D виртуални камери. Докато там това трябваше да стане в реално време. Там имаше даже такива усложнения, че софтуера всеки 20 секунди се проверяваше от централата по интернет. Тоест, ако спре интернета, софтуера да не може да потвърди ключа си и да бъде изключен, така че всякакви аватари да отпадне, нищо да няма. Да, рисковете бяха страшно много, но самото предизвикателство на експеримента беше много важно за хората, за нас хората, които го правихме и той не се получи до край в техническо отношение, той не се получи съвсем до край, именно защото средствата, с които беше правен, не позволяваха такава степен на съвършенство, каквато тя би била, ако имаше постпродукционен процес и се заснемаш. Самия елемент на реалното време, който е най-важният елемент на театъра, защото той е свързан с присъствието в този момент, тук и сега, поставяше нещата пред дилема. Това е много интересно тук. Как средствата на театъра тук и сега се слива с средствата на киното и става един паралелен. И най-вече с постпродукционната технология. Там е най-големият конфликт, защото така или иначе ние можехме да предаваме на екран нещо, което се случва едновременно, но това предаване, то трябваше да смени традиционната технология, защото там бяха съчетани 3 технологии. Едната беше
традиционна технология на заснемане в реално време. Пак имаше камери, които снимаха актьорите и така да се каже ги даваха в план, контраплан отгоре. Това се случваше като един вид продукция, но по-тежкото беше това задвижване на аватарите, което вече предполага инфрачервени камери, които в 3D пространство поставят актьорите в друга среда и така нататък. От реалното пространство въобще е сложен процес. Това ме навежда мисълта. Ти 2 пъти спомена ефекта на отчуждението и Брехт. Да. Може би наистина в съвременния театър, за да си адекватен на времето с характеристиките, които то носи, наистина няма как ти да си последовател на един методолог или едно течение в театър. Този театрален микс, ако можем така да го кръстим. Това е възможно, но не е нужно. Да, не е нужно. Да. Или много бързо се изчерпва заряда в това нещо. И затова синтетичните подходи, разбира се, са по-интересни. Там, където елементи на подходите се съчетават, дори да нямаш рефлексия какви точно елементи, но да можеш да работиш с всичките и да произвеждаш някакви нови реалии чрез синтеза им. В този ред на мисли във времето, в което сега живеем, с неговите изисквания и търсения, ти как си представяш да се развива театъра, може би следващото десетилетие, ако така го поставим? Навсякъде декларирам колко голям оптимист съм по отношение на театъра. Аз си представям много добре да се развива театъра. Простата причина на това, че в един миг ще се оформи, аз не мисля, че тя е изчезвала тая нужда, напротив, тя се възстанови. Ето сега през първите 2 десетилетия на 20 век, тя лека по лека на 21 век, тя се възстанови, защото по номер през 90 години имахме много труден период, включително с Фумато. Имаше период, в който просто никой не ходеше на театър изобщо никъде и борбата за това хората да се върнат беше почти отчаяна. Но когато някакси се възстанови самия така принцип на градския живот, хората започнаха да се връщат и театър отново завзе някакви територии. При това в България тези територии ние сме малко даже неблагодарни в това отношение, защото не си даваме достатъчно сметка колко всъщност в България сме привилегировани от гледна точка на интереса на публиката, защото тук има много публика за театър. И тя става все повече. В този смисъл, ние сме често придирчиви към вкуса на тая публика. Въпросът обаче е в това, че самия ритуал на ходенето на театър, както и самата необходимост от присъствие в театрална среда е нещо, което в България е напълно достатъчно. Разбира се, България не е най-театралната в това отношение, но е сред тези страни, в които интереса към театъра продължава, защото има страни, в които той е в пълна криза, просто няма публика и този вид комуникация се прекъсва. Но аз си мисля, че предстои възстановяване на интереса и той е тъкмо поради умората от всякакви форми на общуване, които са свързани с медиатор, но медиатор, който отчуждава от присъствието. А театъра изисква присъствието, това е в неговата основа и си мисля, че това все повече ще се цени. Тъй като преумората от медиирано общуване, от общуване, което преминава през един или друг вид медия, но не е в присъствието на другия, е нещо, което обуславя и необходимост от противоположно. Живата среща тук и сега, която ти избираш. Точно така. Която, за да не я превръщаме в нещо чак толкова свещено, просто да се опитаме да си обясним защо е тя толкова важна. Тя според мен е важна, защото тя донася или доставя всички аспекти на присъствието едновременно. Докато друг тип медии не могат да доставят всички аспекти. Ето, медията, която ние ползваме, може да достави моето присъствие през гласа ми, но не може да го достави по всички други начини. Тази, която ме изобразява или предава присъствието ми, тя може да даде визуални аспекти на присъствието ми и звукови аспекти на присъствието ми, но не може да даде всички аспекти на присъствието ми. Тя не може да усвои някои аспекти на аурата, които са необходими и могат да се случат само в директно присъствие и така нататък, докато театър това го прави. И в това отношение не мисля, че има основания за особени притеснения от това дали театър ще продължи да съществува, дори и сега. Интересно е според мен и като език, как може би се развило в годините напред, защото по някакъв начин то е дори клиширано да кажем, че сцената е огледало на това, което се случва в обществото. Но все пак е важно, защото ние го приемаме това някакси по подразбиране. А то е така. Да, аз не съм много сигурен дали е точно огледало, защото огледалото предполага някакво съответствие. Аз не съм сигурен, че това е точно съответствие. Това е някакъв особен начин, върху който времето, обществото, конструкциите на мисълта в този момент се отразяват, но по-скоро някакси се отпечатват в него по начини, които за нас са неведоми. Не с директно отражение,
по неясно какъв начин, но чрез присъствието във всички случаи. И това, естествено, прави предвиждането за това какви биха били театралните езици в бъдещето невъзможно, защото ние няма как да обитаваме време, което не е наше. Неговите мисловни конструкции, емоционални констелации и прочие не ни принадлежат чрез присъствие. В този смисъл дори има известна досада в това, че установяваш, че неща, които някой за първи път открива, на теб ти се струват преповтаряния. Но това е и утешително, защото когато видиш някакви такива преповтаряния, някой да открива отново топлата вода в театъра, тогава в това има нещо оптимистично, защото ще има следващ, който отново ще открива топлата вода в театъра. Има възможност тя да се преоткрива тази топла вода в театъра. И когато кажеш, това вече е изобретено, нали, ние го правихме кога си, в това вече има по-скоро съжаление за това, че ти не присъстваш в една нова констелация на времето, отколкото съжаление, че театъра преповтаря езика си. Да, той преповтаря в много голяма степен езика си. Въпросът е, че тези повтаряния, те винаги са уникални през присъствието на някой друг човек. И някакси щедростта да оставим тия откривателства на топлата вода да се случват е част от необходимата наша толерантност към наличието на другите в света, към техния живот и необходимост и на тях да им се случи театъра по определен начин. Така че това пък е утешително, защото знаеш, че аз това го взех от живота и то не може да се повтори за мен по същия начин. Нито пък аз мога да направя, нито пък даже вече искам да направя театър по такъв начин и търся други неща. Но пък има нещо, което е окуражаващо и то е усещането, че някой след тебе идва и открива със същия ентусиазъм тия работи. Говорейки за откривателствата, аз се сещам за още една твоя роля в театрална работилница с Фумато, тъй като ти си един от създателите на концепцията за фестивала Малък сезон. Как се роди всъщност идеята за тази така наречена творческа борса, на която да има свобода за предложение на идеи във всяка една форма на изкуството? Тя се роди както повечето неща, общо взето от духа на времето, в който имаш още известна спонтанност на интереса да се събираме заедно на някакви определени места. Това в случая беше двора пред Сфумато в сградата на Цар Освободител тогава. Даже си спомням, че тогава те не са съкооператори, но обитателите на кооперацията, която беше от среща, ни замеряха с бутилки. До мен се е пръскала бутилка, която е хвърлена от тераса на тая сграда, защото ние оставахме до много късно там и то беше нещо като нашия малък Уудсток в първите години. До много късно през нощта, там имаше и концерти вечер, рецитали поетически, всякакви форми съжителстваха в началото. Предполагам и сега също, но сигурно далеч по-структурирано. Тогава някакси в програмата имаше известна спонтанност и тая програма не беше най-важното нещо. Всъщност хората се събираха, а програмата беше така, ние се събрахме момент, какво има тук от 2, добре, това ще го гледаме от 2, това от 6, това от... Ама не защото сме дошли да гледаме специално нещо, а просто защото сме дошли на фестивала. Това е много важно, според мене. Да, защото фестивала е среща преди всичко. Да. И ние така си клечахме на плочника пред театъра и си говорихме до 3-4 часа през нощта и така. Затова този дух, според мен, на началото оттласна нещата и ето фестивалът се състои до днес. Това според мен е много хубаво. Той вече сигурно е много по-рационализиран, много по-организиран, много по-програмиран, но тогава имаше така една купчина листчета и ето тук пише това, тук един написал 3 реда, друг написал 50 страници и така нататък. Най-различни такива предложения, много от тях напълно изненадващи, други напълно аматьорски, трети направо непоносими за издържане и така нататък, но във всички случаи те произвеждаха една реалност, която беше много интересна и събираше тогавашните поколения около театъра. Не знам всъщност в това раждане на Малък сезон в тези години и имайки предвид развитието на Сфумато по това време с неговата мобилност, имаш ли тогава идеята за международния мащаб на Малък сезон? Случваше ли се или... Колкото аз изпомням, или поне в изданията, с които ние се занимахме с Георги Тенев тогава, мисля, че те бяха първите няколко издания. Доколко си спомням, не. Нямаше още такъв чак международен размах. Беше някакси по-скромен мащаба, но той нямаше и как логистично да се обезпечи такъв мащаб. Може би да е имало някое, аз да съм забравил вече, тук не мога да бъда съвсем сигурен, да е имало някое гостуване на някой чужд студентски театър или млад режисьор или нещо такова. Твърде е възможно, но като цяло това беше местния купон, айде така да кажем. И този местен купон, тогава се наблюдаваха някакви параметри на театрална общност. И те се събираха, тия хора, физически и общуването проистичаше от някакви други вече неопосредени, така да ги наречем, ритуали. Имаше някакъв спомен за
такива колективни събирания около лагерния огън. Нещо такова даже. Тази асоциация с Woodstock, която ти направи, сякаш е доста добре го прилича. Така е, да. За мен е, защото има много неща, които ти придобиваш във вече един смелен вид, нещо, което е установена норма. И това да отидеш, да се качиш, да отидеш на фестивал, рок фестивал в Унгария или нещо такова, е окей, но ти не си от тези, които през първите години са направили този фестивал. Не си бил на Woodstock, не си бил на това и това. А пък това е нещо, на което си му бил в първите години. И някак си то се е раждало в твое присъствие и с твое участие. Това си е съвсем друга степен на причастност към даден културен феномен. Миналогодишното издание на Малък сезон премина под темата Войната и мира. Да. Ти имаше своето участие в него с една изключително интересна среща разговор на тема какво се очаква от театъра днес през призмата на режисьора. Да. Как според теб днес може театърът да помогне на всеки един от нас да се справи с войната и мира в себе си, а защо не и с тази сила да даде своя малък принос и за социалното случване на този баланс, ако ще е възможен? Да почна от един парадокс. Тя войната се състои тъкмо в тези страни, които са най-театрални. Те двете и Израел са страните, в които гарантирано има, може би, най-много публика за театър. Това, разбира се, не върши само за тях, има балтийски страни и така нататък, но това са страни, в които театралният ритуал е много съществена част от обществото и ето, въпреки това, той не помага по никакъв начин. Работата е там, че когато се стигне до ситуация на война и другия бъде инструментализиран, той бъде сведен до вещ, тогава вече театъра не може да помогне, защото нещата се изострят прекалено много. В този смисъл, аз не мисля, че театъра е способен да допринесе толкова много за обществения баланс, че да предотврати война. Това не. Но той е способен да генерира в някакви възлови за обществото общности определена зона на определено комуникативно поле да генерира, което пък да даде възможност страните да се развиват напред. Защото това е важна комуникация, тя е важна по политически път, по психологически, по всякакъв. И ми се струва, че с това може да помогне театъра и за съжаление, когато се стигне до война, той обикновено става жертва, включително и физическа, както наблюдавахме. Чета пиеси на украински драматурзи, които са писани по време на войната. Виждам как войната се отразява на пиесите. Тя се отразява на пиесите не във всички случаи добре. Виждам как в една такава хуманна зона нещата се изострят радикално. До там, че в някои случаи тя може да стане също нехуманна. Но не виждам такова решение, в което театър ще се окаже фактор за преодоляване. Не, в това не. Струва ми, че това вече е въпрос на свръхинтерпретация или някакво пожелателно мислене от наша страна. Твърдо оптимистично мислене. В този смисъл по-добре чрез всички обществени механизми да не се стига до тази ситуация, отколкото да разчитаме, че театър ще може да я поправи. Не случайно в речник на театъра, ако проверим понятието политически театър, срещу него Патрис Павис е написал, че всеки театър е политически. Да, така е. Той театър е едно алтернативно народно събрание с при това сходен по някакъв начин дневен ред. Просто законите на комуникацията, по които той се случва, са малко по-различни, темите са по-различни и начина на сближаване повече гарантира сближаване. Тъй като в театър няма как да се присъства толкова формално, колкото може да се присъства в политиката. И толкова отчуждено. Тъй като в политиката това е възможно, тъй като хората могат да бъдат свеждани до абстрактни адресати на послания. Абстрактни или далечни. Докато в театъра те винаги са близки и няма как да се прескочи нуждата да бъдеш верен в комуникацията. Трябва да присъстваш с всички. Да, защото хората имат сензори за това ти дали общуваш вярно с тях или общуваш по някакъв наушкимски начин или такъв начин, в който се опитваш да ги манипулираш или излъжеш. В този смисъл сензорите на хората са будни. Верно, има и такива видове комуникация, в които не са много будни и в които фалша си се движи. Въпросът е в това, че в театър винаги има един стремеж. Добрият театър винаги има един антитеатрален предразсъдък. Ако мога така да използвам това понятие, установено понятие. И той се състои в това, че ние винаги искаме театъра да бъде по-верен, отколкото той е. И винаги, особено за нас режисьорите, не знам за всички други дали е така, но това е така кондицията на постоянно, да бъдеш постоянно на щрек, срещу това театъра да не бъде неверен, да бъде фалшив. И самата грижа за верността на тая комуникация или за нейната безхитростност
е много важен елемент, който конституира театъра и гарантира това, че живота му се поддържа. Той никога не е достатъчен, така да се каже. Винаги в него има недостатък, който ти се иска да дооправиш, да коригираш. Следващия път може този недостатък да е коригиран, да се появи и отвори друг и така нататък. Но гаранцията, че той ще продължи, е доста голяма. Това вид комуникация. По време на COVID-пандемията ти направи едно изключително интересно представление "Унизените Беларус". Да. Това ли беше твоята движеща сила тогава? В тези условия използваш този тип средства, за да създадеш спектакъла? Да. Или... Там в основата на експеримента стоеше това, че нито един актьор не видя нито един друг актьор по време на работа. В реално време. Тоест присъствено. Това присъствие беше през или на репетиции, които течаха по Zoom от къщи, всеки беше вкъщи, с това леко закъснение, което дава Zoom-а. Или пък записвахме с всеки един от актьорите, с композитора Калин Никол, понеже ние бяхме единствено в помещението двамата и винаги само с един актьор. То нямаше и място за повече, то беше в една стая, го снимахме. И предизвикателството се състоеше в това да видя дали структурата на пиесата също предполагаше така възможност. Тя се състои от едни монолози, където има диалози, те могат да бъдат, така да се каже, те са пресечки по аналогия и могат също да бъдат записани дистанционно. Или пък актьор от другото помещение да подаде текст или нещо такова да се случи. И исках да видя доколко от такива индивидуални изпълнения може да се сглоби едно цяло. Как можеш да общуваш с въображаем партньор и това да е валидно, и от това да е валидно при монтажа накрая. Общо взето това бяха предизвикателствата и за мен беше интересна работа. Това е може би плюса на едно такова време, което пък отключва такива търсения, които иначе няма да хрумнат. То слага ограничения, които ограниченията в много случаи са хубаво нещо. Аз често си налагам само ограничения. В това представление няма да има видео по никакъв начин. В това представление няма да има никаква прожекция на нищо. В това представление няма да има декор, който да затваря помещенията, така че ние да ги чувстваме като помещение. В друга пък задължително трябва да има и така нататък. Но винаги трябва, за мен поне е полезно, да се лишавам от нещо, което да не ми дава възможност да използвам изразните средства безразборно, а концентрирано и така да се каже да ги употребявам по същество. Това е важно предизвикателство, така че ето и в COVID да търсих такова и такова се намери. Ограничението в това те кара да направиш това. Да откриеш някакси силата му. Да, пък и театър в това отношение той е, защото това е театър на ръба, той е на ръба на театъра, защото става дума все пак за видеозапис, нещо, което е на видеозапис. Въпросът е, че в своята реализация неговата медия е все пак още театър. Не е снима на принципа на производство на кино или нещо такова. Все пак комуникативната част е важна. На присъствено комуникативната. И разбира се, това е театър, който търпи такава видеорегистрация, защото има театър, който не търпи. Почти всеки добър театър не търпи видеорегистрация. Просто имаш усещане за фалш винаги. Аз подхождам към видеозаписите на своите представления само като към документ на времето, на който не трябва да вярвам, защото аз самия съм присъствал в залата и знам какъв тип е била комуникацията с залата и гледам каква е тя след като нещо е заснето. Не, театъра си отива от това нещо, така или иначе. Но все пак той може да даде някаква представа на някакви хора след тебе, като как е изглеждало нещо и да усетиш оттам някакво вълнение, което е било налично и вече го няма, някаква възможност за комуникация, да проектираш себе си евентуално в залата, комуникирайки с подобно нещо. То е по-скоро обект на фантазията вече, тази комуникация. Не е нещо, което се състои по безусловен начин. И се случи дори в тези условия. Да, доколкото беше възможно, да. Да кажем, че по време на нашия разговор ти в момента си в начални репетиции на Венецианския търговец в Народния театър. Mm-hmm. Какво те отведе към този класически текст сега? Заложения в него глобализъм. Той съдържа в себе си проблем, който е глобален съвременен проблем. И той глобален съвременен проблем може да бъде, то не случайно Шекспир е поставил този сюжет да се развива в Венеция. В една глобална тогава по отвореността си цивилизация, защото това си е цяла цивилизация Венеция. Ние като мислим за нея, мислим малко, като че ли тя е, тя разбира се е по-малко от Римската империя, по-малко, но не, всъщност Венеция, като помислиш, тя има, Венецианската република има много дълга история, продължителна, последователна история, която почива на много здрави и логични принципи и тя е някакси несравнимо по-ефективна дори от историята на другите търговски италиански републики, които съществуват на подобни принципи. И тъкмо в една такава отворена среда на обмен, каквато е Венеция, може да се постави такъв глобален проблем, който е проблема на среща на културите днес. И Шекспир залага в тая пиеса неща, които могат да бъдат изведени с абсолютна актуалност днес.
И те са базирани на видовете идентификация, която в някои случаи е етническа, в други случаи е религиозна, в трети случаи е споена религиозно-етническа, в четвърти случаи е базирана на други предразсъдъци, на самоидентификация, различни и така нататък. Неща, които са много в разбирането за това кой е другият и доколко другият може да бъде прият като равен и доколкото може да бъде опредметен, така че да се стигне до война, до истинско настървяване и така прокървяване на ситуацията. Така че той е метафора, централната метафора на този текст е абсолютно актуална, дори без той да бъде интерпретиран, само като го прочетеш. Но това, което за мен е предизвикателно вътре и ми се иска там да опитам нещо, е свързано с възприемането на другия чрез неговия език. И става дума за хора, които могат да бъдат отчуждени от обществения организъм и да говорят друг език в частната си среда, докато говорят основния език в публичната среда. Защото това е начин те да бъдат опознати. И ето в този първи вариант, който ни е първи вариант, защото този проект ще има вариант сефарадския, да кажем, за мен е много важно да виждам Шайлок и неговото семейство, Джесика, дъщеря му и други представители на общността, като Тобал, да кажем, които говорят своя собствен език. И за това в момента се прави превод на определени пасажи от тези сцени от английски на юдео-испански, или иначе казано ладино, за което много трудно намерихме преводач. Аз по този въпрос се консултирах с Жозеф Бенатов, който е специалист. Той преподава в Щатите, в университета в Пенсилвания. В момента има много малко хора в света, които са съгласни да се опитат да преведат в петостъпен ямб Шекспир от английски на ладино. Ние намерихме една от тях, Дейзи Брейверман, която направи превод на тия сцени. В момента ние записваме заедно с актьорите, връщаме, коригира се акцент и така нататък, но неща, които са много важни, за да видиш другия в неговото собствено измерение, езиковото в случая. Също така ще има пасажи, които са на арабски, на арагонски отново, нали, арагонски е локален език в Испания, който института арагонския, човек от него се нае да преведе за нас и така нататък. Общо взето сложна езикова ситуация, но ние сме в момента в такава вавилонска ситуация на езиците в света, защото всички са много по-близко един до друг през медиите. А на мен ми се искаше да видя тия хора струпани в един град, в един космополитен град, в който тия конфликти се провокират, там където хората съжителстват, но имат свои много и ярко отличаващи се идентификационни белези. Ми се струва, че тя е не само метафора, ами много хубав учебник за взаимоотношения на нас самите, на съвременния човек. Със сигурност много необходима метафора. Тя и видяна на сцената някак си става преведена на универсалния човешки език, според мен. На езика на театъра. Така е, да. Но тези лингвистични измерения, те дават в театъра нещо, което е пар екселанс ефект на отчуждението, който ефект на отчуждението би трябвало да стане ефект на приближението в разбирането за другия. И аз много разчитам на това и се надявам това да се получи. Към края на нашия разговор ми се иска да те попитам какво би пожелал на театрална работилница с Фумато за в бъдеще. Ами, това, което е много важно, не само за един такъв театър, но за всеки театър, но пък за такъв театър особено, е да има възможността да се преоткрива. Защото само тази възможност обезпечава живот в театъра, който е подложен на нови и нови изпитания и може да създаде нови и нови театрални феномени на театрални езици, които още не са разработени. В този смисъл тая възможност и откривателски дух на новото любопитство ми се струва най-важни и именно тях пожелавам с Фумато да развива все повече и повече. И в крайна сметка, какво е за теб да се рисува по въздуха? Тази метафора от визуалните изкуства, тя дава интересна насока, защото може да бъде интерпретирана по различен начин. Ако границите на нещо се замъгляват или те влизат в една такава зона на размиване, тогава граничната ситуация е предмет на изследване, т.е. контура започва да се разпада уж, обаче в това разпадане той произвежда нов мек контур, смекчен, през пречупването на светлината реализиран и ми се струва, че това е добра метафора за това какво тя трябва да се опитва постоянно да прави. Благодаря ти от сърце за прекрасния и вдъхновяващ разговор. Благодаря много. Скъпи приятели на театрална работилница с Фумато, благодаря на вас, че бяхте с поредния епизод на Как се рисува по въздуха. Очакваме ви в следващата ни среща, а до тогава не спирайте да търсите истината в театъра. До скоро!